Траен отпечатък в литературното богатство. Вождичето Йовко винаги търсил доброто залегнал човека. Той е по малките големи хора, които даряват без да искат нищо замяна. Даряват малкото, което имат с надеждата да помогнат, за да се роди един нов, по-добър свят. И той да бъде основан на хармония и красота. Представяме ви 20 интересни факта за Йордан Йовков, мълчаливецът на българската литература. Йордан Стефанов Йовков е роден на 9 ноември 1870 г. в село Жирово. Бащата на бъдещия писател Стефан Йовков е заможен човек, училищен настоятел, а майката Пена Йовкова е търговска дъщеря, която се славява с хубостта си и веселия нрав. Семейството има 6 деца. Йордан е петото подред. Детските и юношеските години на Йовков преминават в родното му място, където получава основно образование. Завършва гимназия в София, където учителя му по литература, поетът Иван Грозев, след като прочита една домашна работа на Йовков, му предсказва светло бъдеще на писател. Казва пред всичките му съученици, че е надарен с тънка и дълбока наблюдателност и език с негова изразителност. През 1897 година семейството на Йовков се преселва Доброто, където своята лично селство той сега е Йовково, баща му купува сега и родител. Дълго време Йовков учителства и добруджанските села, като най-продължителният му престой е в село Красен. Тук, живеейки в малко стайчка срещу училището, съзерцавайки близките домове, Йовков написва Овчарова сватба от цикъла Старопланински легенди. Много често Йовков е посещавал Филиповата кръчма в село Красен и с часове е слушал неволите на хората. Записвал ги е и след това са ставали прототипи на героите му. През 1902 година прекъсва учителството, което толкова обича, и завършва школата за запасни подофицери в Княжево, където по време на обучението си получила първата си съдба с стихотворението по тежкия кръст. Един семестър следва право по борбата за хляба с мъжа на баща му, отново го връща в Бъркута, където продължава да учи. Йордан Йовков участва в 3 войни – Балканската, Междусъюзническата и Първата световна война. Любимото място на Йовков в София е триъгълника между Орлов мост, Цар Иван Асен II и нейните трети, защото са били близо до Борисовата градина, където писателят се главява седна на една пена. Пръв българската литература Йовков разкрива противоречивия характер на красотата като сила, в която се среща съзиданието с разрухата, живота със смъртта, щастието с скръбта, от Цария шар до Сарандовица, от Албена до Боряна. Йовков издига женската хубост в физически култ, пред който се прекланят героите му. Писателят среща Зоспина Колева през 1919 г. Доктор отпуска от фронта. Тя е студентка последна година на историко-географския факултет на Софийския университет. По-късно на 15 декември 1918 година в родната къща в град Добрич на младоженката се венчава. На 9 октомври 1919 година в град Варна се ражда единствената им дъщеря Елка. 70 белористили се превеждат на 25 езика. Отделната творби на Йовков на 37, след които и арабски, виетнамски, китайски, персийски, финландски, хинди, шведски, японски и други езици. Йовков стана правил макета на кориците на своите книги. Йовков рисува много добре и цитира своите герои, а след това ги пише. Йовков бил затворен, обичал самотата, ненавиждал светския живот и по него трябва да отпаде тишината. Йовков бил перфекционист в работа, той държал да е перфектно изгладен и изпран и да изглежда безупречно. Разказите и Джебо и Жура през чубаво и други, той ги написва в едно горешко кафене под звуците на музиката. Символ на цялостното творчество на Йордан Йовков била бялата ластовица от краска с кошицата. Умира през 1937 година. Този вече известен и обичан
български писател умира в студица. Безсмъртният си час говори за дълго. Писалката, с която пишел Йовков своите разкази, се пази в родната му къща в Жеравна, превърната в музей.